Между високите стволове, шума на водата и мириса на борова гора, всичко изглежда едновременно познато и ново. Сред природата не просто се освобождаваш. Връщаш се към себе си. Към онова безвремие на детството, когато всичко е било истинско и безгрижно. Стъпка по стъпка усещаш как шумът на града остава назад, а вътре в теб се настанява тихото спокойствие, което само природата може да ти донесе. Когато влизаме в едно пространство, ние не просто виждаме, ние усещаме припукването на огъня, мирисът на дърво, светлината, която прониква през прозореца. Всичко това събужда спомени. Проектът на ATG Design за хижа Кукер не е просто реновация. Това е пътуване назад, към онова чисто, детско усещане за уют, сигурност и време, което спира. Искахме всеки елемент да носи история. Топлината на естественото дърво, грубата текстура на камъка, мекотата на текстилите. Дизайнът тук не е за показ, а за преживяване. И когато пътеката те изведе до хижата, разбираш. Не пристигаш на някое ново място, а се връщаш там, където винаги си принадлежал. Дизайнът има сила да влияе на вътрешния ни свят. Да успокоява, да заземява, да ни кара да мечтаем. Затова вярваме, че пространството не е просто място. То е преживяване. Прекрасната природа на Витоша и приказката. Със сигурност приказна, уютна, но най-вече всеки път тя дава различно усещане, така че не мога да опиша с 3 думи. Ремонта отне 4 месеца, 3 от които интензивна работа и 1 месец за планиране. Координацията на целия екип и всички преплитащи се процеси, може би това беше най-сложно за менажиране. За мен целият процес изискваше много гъвкавост, което е лично предизвикателство. Имаше много интензивни промени, бързо трябваше да се вземат решения, което го оценявам и го приемам и като личностно израстване. Участваха много хора. Координацията между тях със сигурност. За мен най-нестандартното решение беше реновацията на баните. Защо? Защото до момента не сме бъдисвали плочки по обектите. Обикновено ги изриваме и ги започваме наново. Да, така е. Плюс това процесът изискваше няколко последействия, отне доста време, така че си беше предизвикателство, потвърждавам. Аз като цяло не обичам да правя компромис с качеството и когато правя нещо, го правя добре и до край. Олеле! За мен най-голямо предизвикателство видях пак с въпросните бани.
След като бяхме положили доста усилия, за да направим подовете перфектни, гладки, с цементобетон, имахме предстоящ монтаж на вратите. Отидах да проследя процеса и заварих майсторите с големите си мръсни, тежки обувки върху пресния цементобетон и тогава просто откачих. Който намазахме за 4-ти път. Нали толкова? Не, 8. Нито веднъж. Само я надграждахме и ставаше все по-красиво. Целият процес беше импровизация. Абсолютно. Нямахме проект, по който да вървим и да следваме определени стъпки. Всеки ден просто беше нов и правехме най-доброто. Харесвам зоната пред камината. Много уютна. И харесвам абсолютно всяка стая, защото е различна. Ами, за мен зависи от настроението ми. Ако съм по-ведра, може би при бара, за да пивам нещо. Ако искам да се осамотя, по-скоро в горската част, стаите всички са страхотни, така че там нямам изключителен фаворит. Тегав. Да, центрофуга. Абсолютно. Просто безкрайно мачкане, влачене. Беше страшна лудница. И битка. Ами, труден въпрос. За мен всеки е известна личност. За мен най-важното е моето семейство да дойде и да усети магията на мястото. Така че да, по-скоро моето семейство и моите близки хора. Те вече са били тук. Да, абсолютно я подкрепям. Бих довела дядо си, например, защото той би я оценил много, като върл планинар. И да, всеки човек е личност, така че всеки е добре дошъл всъщност на Химия. Подкрепям на 100%. Мими? Иве? Аз? А ти твърдиш, че си? No comment. Ами и двете си ни бива. Само това ще кажа. Аз мисля, че една без друга нямаше как това да се случи. Естествено и с целия екип, но... Да, допълвахме се. Да. Със сигурност. И двете.